ти си човек, който безкрайно помагаш на другите хора, отзивчива си. Тоест, отзивчива си към болката, отзивчива си към какво се случва на другия човек, чувстваш финно какво се случва и можеш да дадеш много мъдър и много правилен съвет. Като тук единствено моят съвет е да, ако не си се научила до сега, да се научиш да говориш чрез притчи. Тоест да караш хората да мислят. Защото обикновено хората идват при така, девети аркан, отчелникът, но всъщност това е и мъдрец. И когато много често хората могат да идват при теб за съвети. Но мъдреца не трябва да казва, както и знаем от приказките, нали, когато хората отиват при някой мъдър човек и го питат за някакво знание или за някакъв отговор, и той им разказва по един такъв иносказателен, нали, начин какво да направят. Ето това е начинът, чрез който мъдреца трябва да помага, а не прочети това или отиди там или направи еди какво си. Ето това е нещо, което е много важно, защото по този начин ще потикваш, нали, хората да помислят малко. Нещо, което ние забравяме в момента, особено, нали, с предоставените ни изкуствени интелекти, които мислят Да. вместо нас. Така че би било добре, особено така в ежедневието, така да го кажем, нали, да бъдеш един такъв мъдрец за останалите. Това е интересно пожелание. Трябва да го взема така, да видя как мога да говоря през притчи. Защото Да, иначе много хора ме питат консултации за какво ли не. И обикновено бързо виждам как човек може да си свърши работата и просто му казвам каква е пътеката. Може би трябва да да. говоря през притчи, да. Казваш му